срещне с Христос, да се срещне с Христос, да в ясните глави, да Спасител се откри. Και πολιούχον σύνα την βοήθειαν ημών και αντίληψη ότι εφήμωσε λαμπρός. Отче Методие, намираме се пред гроба на свети Симеон Богоприемец, тук в манастира, посветен на неговото име. Ноди Симеон, учения Симеон, който е поканен от самия египетски цар Птолемей IV Филаделф, за да преведе заедно с други 70 преводача Стария завет от еврейски на гръцки език. Но когато стига до пророчеството на свети пророк Исаия, нещо го усъмнява там. Какво се случва тогава? Неговият дял, който се полага да преведе, е всъщност отказ от книгата на свети пророк Исаия. И когато стига до думите "Ето девицата ще зачене и ще роди син и ще му нарекат името Емануил", той се усъмнява в тези думи и казва: тук има грешка. Решава в превода да сложи не девицата, а жена. Да измени текста. Да измени текста. При което ангел Господа му каза да не го прави. Но той въпреки това решава да изкуши Господа, за да потвърди своето неверие в крайна сметка. И може да видим тази сцена от живота на свети Симеон, изобразена на тези икони. Ето тук, когато с останалите тълкователи обсъждат тази тема и думата девицата, след което виждаме да отива на морето, да хвърля пръстена в морето и казва: ако този пръстен се върне отново на ръката ми, по Божие чудо, тогава ще приема, че написаното в текста е правилно. И даже условия поставя. Условия поставя, разбира се, той иска да получи знамение от Бога. Да изкушава Бога. Изкушава Бога, да. Виждаме риба, която поглъща пръстена, слугиня, която отива на пазара да купи риба, за да... слугините, които са били прикрепени към преводачите, и когато разтварят рибата, която е купена от слугинята, вътре намират пръстена на свети Симеон Богоприемец, с което Бог доказва правотата на онова, което Светия Дух е продиктувал на свети пророк Исаия. Това чудо се случва в Александрия и тогава Бог му открива, че той няма да вкуси смърт, докато не види изпълнението на това пророчество. И за това, когато се прибират в Иерусалим, над 200 години е живота на свети Симеон Богоприемец. Когато се ражда Христос и на 40-я ден от Света Богородица е въведен в Иерусалимския храм, за да се изпълнят предписанията по закона, тогава Бог изпраща ангел при свети Симеон и му казва: отиди сега в Иерусалим да видиш изпълнението на тези думи. И така по Божие внушение Симеон отива в Иерусалимския храм и там той пречаква Господа със Света Богородица. И когато го приема в своите гърди, казва: сега отпускаш Твоя раб владико според думата си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що се приготвил пред лицето на всички народи. Светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израиля. Този текст ние всяка вечер на богослужение го повтаряме, за да не забравяме, да не изменяме текстове от Свещеното писание, защото те са написани от Светия Дух и винаги ни се напомни, че светлината на света е сам Христос. Да се срещне с Христос, да се срещне с Христос, да в ясните глави, да спаси